хората или иллюзията и надеждата, че изкуство променя, нямаше смисъл изобщо да се занимаваме с изкуство. Но изкуството променя не всеки. Изкуството стига до тези, до които имат сетива и възможности, и духовни, и интелектуални възможности да стигнат до него. Аз съм бил свидетел как хората просълзяват пред една картина и заедно с това пък съм свидетел как пред едни от най-големите шедьоври в света отминават туристите без да ги погледнат. В крайна сметка изкуството променя тези, които са готови да стигнат до него или които имат сетива да възприемат изкуството.